И така, поглеждаме към днешния ден. Предстои един черен петък. Надяваме се с хубави отстъпки, но ще си говорим за това как пострадаха по време на пандемията, която и в момента продължава през последните близо две години. Бранша, говоря за хранителни, търговски обекти големи. Николай Вълканов е тук при нас от Сдружението за модерна, търговия. Гледам ви така, защото всеки път обръщам думичките, когато говорим за това сдружение. Извинете ме, но дайте да започнем по същество. На 21 октомври в студиото ни заявихте, целият сектор търговия може да влезе в пълен хаос в следващия месец. Само припомням за нашите зрители, тогава всъщност се взе решението за впускането в сила на зеления сертификат. Така. Каква е равносметката месец по-късно? Има ли хаос и какъв е спада на посещенията и на хората по търговските обекти и съответно на оборотите? Първото, което трябва да отбележа, е, че членовете на Сдружението за модерна търговия на 100% изпълняват изискванията на заповедта на Здравно министерство. С това не правим никакъв компромис. Но това ни струва скъпо. Колко? Спада в оборота е между 20 и 60% от нивата, които бяха преди въвеждането на зеления сертификат, и то е различен при отделните категории стоки. По данни на наши членове, най-големият спад е при търговията с обувки, следвани от домакинските потреби. Там какви са процентите? При обувките е най-големия спад. Там оборотът се движи около 40-50% от нивото, което е било преди въвеждането на зеления сертификат. Това са данни от първите три седмици след 19 октомври. Следват домашните потреби, дрогерийните магазини, където е хубаво да направим по-нататък една бележка, и стоките направи се сам. Но това далеч не изчерпва размера на икономическите щети, тъй като трябва да отбележим тук допълнителните разходи, свързани с тестване на служителите, изобщо с организация на изпълнение на мерките. Със сигурност е много трудно и всеки един от нас, който посещава големите търговски обекти, вижда какво се случва. Особено в моловете, с просто око се забелязва всичко това. Въпросът ми е следния. Тези 20, между 20 и 60% можем ли да ги обърнем в пари? Каква загуба е това? На този етап не сме събирали такива данни. Мисля, че още рано все пак това, което успяваме да получим като отговор от компанията, наистина спад в оборота за няколко седмици. Равносметката ще направим някъде в края на годината. Тогава ще ви поканим отново, да, защото ще бъде интересно наистина да направим съпоставката между 2020 и 2021 година. Колко хора обаче са загубили работата си, защото това със сигурност се случва. Забелязва се и ръст на безработицата от септември и октомври. Дали е свързано с вашия конкретен бранш или с туризма? Това са две различни неща, но със сигурност предполагам, че има такава тенденция и затваряне на обекти, и хора, които са освободени от работа. При нас няма затворени обекти. Това е добра новина. Това, което обаче отбелязахме като притеснително явление, е желанието на част от служителите да напуснат. Защо? За наша радост този процент не е особено голям. Не искат да се вакцинират, не искат да се тестват и да бъдат вкарвани в някаква рамка. Това са причини. И тук трябва да отбележа един много сериозен проблем, за който все още нямаме решение, нямаме и тълкование от Министерство на труда и социалната политика. Каква би следвало да е. Какво би следвало да е тълкуването на Кодекса на труда по отношение на служители, които отказват да се вакцинират, отказват да се тестват? Вие имате ли изобщо полезен ход в този случай, ако се вгледаме в трудовото законодателство? Вие можете ли да ги уволните, да ги освободите? Това е въпрос, по който се още се консултираме. Защото с ресторантьорския бранш съм водила този разговор и те казват така: ние избираме между две злени. Или глоба от РЗИ, или един човек да ни съди след това, за това, че неправомерно сме го освободили. Това, което правим, е да положим всички усилия, първо да запазим персонала, второ да се съобразим все пак с желанието на хората, защото все още вакцинирането е въпрос на личен избор. Голяма част от служителите, които не желаят да поемат такъв ангажимент, са пуснати в неплатен отпуск или в платен отпуск. Но казвате, че това е малък процент от хората. В интерес на истината, темпа на вакцинация при служителите на търговските вериги е сравнително добър. При отделните компании наблюдаваме процент на вакцинирането между 30 и 60% много добър, ако го погледнем и сравним с фона на средното за държавата. Между 30 и колко казвате? И 60% вакцинирани служители в
работещи в този сектор. Добър процент е това. Това е за нашите членове. Да. Не мога да кажа за търговете като цяло. За вашите членове в вашето сдружение. Добре, заговорихме за вакцинация. Между другото, създадена една инициатива, не знам дали това е точната дума, с вакцинационни пунктове пред големи хранителни вериги. Това проработва ли? Какво е вашето впечатление? Има ли, колко време всъщност работят и дали има резултати вече, които може да ни споделите? Да, малко преди история. Ситуацията през октомври месец наистина беше много тревожна, затова потърсихме среща с Министерството на здравеопазването. Първо, за да потърсим тълкуване на заповедта, имаше много неясноти по това време. Второ, за да предложим помощ, тъй като виждахме, че вероятно ще има нужда от такава подкрепа и наистина след среща с заместник-министър Златанов установихме с него помощ, че във Враца има остра нужда от откриването на временни вакцинационни пунктове. Буквално за няколко часа след срещата успяхме в тясна координация с РЗИ и Враца и с колегите от Lidl, Bio и Kaufland да организираме три временни вакцинационни пункта на територията на търговските обекти. А работят ли тези пунктове? Защото, извинявайте, ще ви дам данни, да. Защото ние пък в предаването преди, може би, две седмици, включвахме на живо кореспондента ни Руми Попова, която разказа как в един от пунктовете е затворен, защото никой не е влизал там. Не говоря за тези конкретните, а болничен такъв пункт. Защото лекаря и медицинската сестра стоят без работа и е по-логично да се върнат и да бъдат в помощ на отделението, отколкото в един пункт, в който никой не влиза. Предполагам, че има и такива случаи, но именно тук е важна координацията, защото ние помогнахме там, където имаше нужда и виждаме резултата. Да, наистина има работно време на тези вакцинационни. Те не са открити през целия работен ден. Те са открити в определени часови диапазони. Знаем ли ги да ги кажем на хората? Някой ни гледа в момента във Враца. В различните дни е различно. Мисля, че между 10 и 12 единия, да. Но прено в четвъртък и петък е друг часа след обеден. Хубаво да се провери. Публикувано е това и в врачанските медии, на сайта на РЗИ. Тоест информация има. Има къде да се намери. Точно така. Резултатите, данните ни всъщност, които са от РЗИ и Враца, са, че за първите три седмици от работа на трите пункта. Имаме над 620 вакцинирани и броят им се увеличава. Всъщност този брой, е добра. Всъщност този брой представлява 1% от населението на града за три седмици и аз лично съм много удовлетворен от този резултат. Ами поздравление! Дано да се повиши вакцинационния процент, защото ако погледнем цялата страна, имаме около 29% вакцинирани. Всъщност 26,6% с първа доза по последни данни, ако това е което... Да бъдете конкретен, да. Добре, изцяло вакцинирани аз говоря обаче. 26% казахте. Опитвам се това да вчера, съставам да сме конкретни, на сайта, да, не подведа, да. Да не подведа хората. Сега, сменяме темата, защото днес е черния петък. Какво очаквате вие на този черен петък? След малко ще поговорим за това, лъжливи ли са тези промоции и цени, които се тиражират по магазините или пък не. Очаквате ли спад на оборотите? Ако сравним този черен петък с миналата година, каква е прогнозата ви? Равносметката малко по-късно ще я направим. Зависи, различните колеги имат различни очаквания, но моето наблюдение и като потребител е, че сред членовете на нашето сдружение по-скоро бизнес модел е фокусиран върху трайно ниски цени. Не съм получил информация за някакви специфични стратегии и планирания във връзка с черния петък, с изключение на една компания, която вместо черен петък и отстъпки всъщност прави друг тип кампания, 3% от оборота през този ден, който там е наречен Giving Friday, т.е. даваш петък, отиват за една кампания за СОС детски селища, така че има и други алтернативи на черния петък. Страхотно. Пандемията и онлайн пазаруването докъде промениха черния петък? Имате ли опасения в тази посока? Със сигурност онлайн търговията се развива с много бързи темпове. Виждаме, че голяма част от стъпките, които правят търговците, са с ваучер за онлайн пазаруване. Всъщност, поне това е моят личен опит до момента, който виждам. И това е една тенденция, която ще се засилва с или без пандемия. И още нещо, понеже заговорихте за това как трябва да се приема политиката от тук насетне по отношение на бизнеса и борбата с здравната криза, имаме нов парламент, нови депутати. Държавният глава Румен Радев спечели втори мандат. И двете звена със сигурност ще търсят обединение и посоки и решения за справяне с COVID-кризата и икономическите последици от нея. Какво трябва да се случи,
според вас? Какви са вашите препоръки за компенсиране на вашите икономически последици, които са на лице? През последните няколко седмици всъщност забелязахме няколко сериозни слабости, които не са решени от първата вълна на пандемията. Първата е свързана с предвидимостта на мерките. Тук трябва да отбележа, че предвидимост по отношение на търговията нямаше, докато ресторантьорския, изобщо бранша на заведенията, наистина имаше от септември месец възможност да се адаптира към зелените сертификати. На търговията не беше дадена тази възможност за търговията. Повтарям, е втора най-голям работодател в страната. Много е важно да има предвидимост в мерките. Втория голям проблем, който забелязахме, е липсата на информация и на всякаква аргументация, защо е прието разграничението от 300 квадратни метра търговска площ. Защо не са 100, защо не са 700, както е в Германия, например. Тук ще ви дам един пример от реалния бизнес. Две компании с еднаква дейност. И двете представят вериги магазини. Едната верига е с 280 квадратни метра площ средна на магазините, другата с 320. Тая с 320 има работи на 60% от оборота преди въвеждането на сертификата, другата с 50% ръст. Това не е нормално. Този въпрос поставихте ли го под някаква форма? Дали пред властите вие тогава настоявахте на 21-ви октомври? Да, този въпрос е поставен неколкократно, но ние вече ще настояваме за категорично решение. Но не сте обжалвали заповедта и всичко, което пише в нея? За точно тези параметри говорим. Не, заповедта не е обжалвана. А обмисляте ли такъв ход, ако... Обмисляме аргументирана дискусия с новите управляващи, тъй като всички икономически аргументи, аргументи на разума са на наша страна. Имате ли връзка с някои от новите управляващи? Например, Продължаваме промяната, които и в момента водят преговори с останалите политически формации за мнозинство в парламента? Следим отблизо дискусиите около формирането на новите политики на евентуалното следващо правителство и ще търсим среща в момента, в който те бъдат комплектовани. Да. Но има и още някои проблема и те трябва да се кажат. Дайте набързо, имаме буквално няколко две неща. Да. Единият проблем е с дрогериите. Поради законова неуредица, де юре няма магазин регистриран като дрогерия в България, де факто има. И тук е много важно накрая да се направи една промяна в закона, която да разпореди, че управител на дрогерия може да бъде човек с квалификационна степен дрогерист, а не фармацевт, защото дрогерите не са аптеки. Това е проблема. Защото за това е много сериозен проблем. И последният проблем е, че ние всъщност нямаме дефиниция на стоки от първа необходимост. Имаме малка потребителска кошница, имаме потребителска кошница на 100 социално значими продукти, в които забележете влизат дрехи, обувки и стоки за ремонт на дома. И аз призовавам, ако ще се правят нови мерки в преследващи вълни, да се съобразят тези неща с някаква базова дефиниция за това какво представлява сток от първа необходимост за населението. Господин Волгамов, благодаря ви. Времето ни приключи. Мисля обаче, че споделихме доста любопитна информация и ви пожелавам равносметката да не е толкова плашеща, колкото звучат тези между 20 и 60%, за които споделихте спад в оборотите. Благодаря ви за това гостуване. Сега обаче